навън с другите. Дори да има всичко, ти имаш повече. Коя от тях ще видиш облечена с моите целувки само по тялото, с белези от нежна страст, по-красиви от близота. Имат ли такива те по тях? Но ти си толкова хубава, целувки само облечена. Ти си толкова хубава за мен, за мен. Ти си толкова хубава, целувки само облечена. Ти си толкова хубава за мен, тук до мен. Не скрива нищо от другите, каквото и да кажат, ти знаеш повече. Коя от тях заспива върху легло от прегръдки топли, само направено с белези от нежна страст, по-красиви от близота. Имат ли такива те по тях?
Борисов, Ралино! Помните ли ме? Аз се казвам Станислав Христов Христосков. Имате много поздрави от Батко. А къде е Батко? А от Батко пак го няма. Ви имате ли сборяли, бе? А? Имате ли? Ма аз нямам. Ма не ми трябва. За последно видях Батко, беше станал нинджа в трите чучура. После се премести в Галичево. Там били трите най-добри нинджи. Само една черна нинджа може да убие друга черна нинджа. Тука ли сте? Идваме от моята тука, от моя район, Роза Димитрова. Супер! Ние между другото с Станислав Христов Христосков търсиме Батко му. Но... може и някой кака да намериме. Аз харесвам дългозраките жени, защото много по-дълги крака имат и могат бързо да изтичат до магазина, да иначе да скупат гниличка, например. Разбора! Ей! Христосков вика, че Батко му е бил в United States. Да. Ама да ви кажа аз, това американците хич не ги разбират. Защото те въобще не приличали на нас. А знаете ли защо не приличат на нас? Не ви чувам. Не ви чувам. Айде по-силно, бе! По-силно! Аз така, бе! Айде пак! Айде, бе! Защото те се напиват с бира, а ние тук изтрезняваме с бира. Така ли е? А така. И аз си търся Батко. Мене Батковците много ме харесват, защото съм скромно момиче. Веднъж един ми подари голям, диамантен пръстен и роз. И аз му казах, нямаш и нужда да се харчиш за роз. Аз си търся Батко, който да е скромен, романтичен, с чувство за хумор, нищо, че е богат. Не, аз ушите ми е бувате. Аз се не искам да пее. I
нашите съселени, пазим част от нашата история в нашите влашки песни и хора.
Те са достигнали до нас от дълбочината на времето, от нашите баби и дядовци. Играем и пеем всяка година, за да ги предадем на следващите поколения след нас. Спрем ли да играем, ще прекъснем традицията и ще ги забравим. С участието на фестивали всяка година имаме повод отново да ги изиграем пред вас. Играейки ги, ние палим искрата в най-малките и тя започва да гори. Нека видим как в следващото изпълнение на Влашкото хоро Сигна. чудесни и заслужават аплодисменти. Придадоха доста голяма емоция на сцената за старт на следващото изпълнение. Дано и аз да не забравя за какво съм дошъл. Да, ако може.
приятелят не ще те предаде. Приятелят ти също е доволен, когато си щастлив и ти върви. От всяка твоя болка ще е болен, за да не шли, пак той ще те спаси. Приятелството старо се явява, животът ти суров най-ценен дар. Годините минават, то остава, пътети вечно като морски пар. Приятелството всичко означава, без него беден си на този свят. Приятелят в нужда се познава, намериш ли го, значи си богат. Когато си нещастен, те са твое, утеха само той ще ти даде. Дори когато много си виновен, приятелят не ще те предаде. Дори когато много си виновен, приятелят не ще те предаде. И сега нека всички наши приятели заповядат на сцената. Заповядайте всички!